Обядът се раздава по оперативна програма за храни или основно материално подпомагане, съфинансирано от Фонд за европейско подпомагане на най-нуждаещите се лица. Размерът на финансирането е на стойност 291 865 лева. Целта на оперативната програма е свързана с намаляване на броя на живеещите в бедност лица чрез чрез подпомагането им с храни с оглед преодоляване на основно материално лишение. Ръководителят на проекта уточни кой може да се възползва от възможността да получава безплатен топъл обяд. Продължаване на дейностите по проекта ни, целевите групи и хората, които могат да се възползват от социалната услуга, са лица на месечно подпомагане по член 9 от закона, от правилника за прилагане на закона за социално подпомагане, лица с доказана липса на доходи, лица с минимални пенсии и скитащи бездомни деца. Община Враца предостави услугата на 120 лица от 30 май миналата година в две трапезари на територията на града. В този стол се хранят около 60 човека трапезария. Обществена трапезария, това е раздаване на топъл обяд. В това се включва първо, второ и десерт всеки ден, като менюто е много разнообразно, с месо. Какъв е обядът днес за хората? Днес за хората е супа топчета, свинско месо с прясно зеле и банан и четвъртинка хляб. И определено са доволни потребителите, защото казват, че за първи път се обръща внимание на такива хора, нали, в неравностойно положение, смисъл с малки пенсии, с малки доходи, и за това те са доволни. Даже някой път, когато са почива, нали, че те се раздават в работните дни, когато са почива събота и неделя, те казват какво ще ядем тия дни. Вие получавате ли безплатен обяд тук от стол? Да, да. Доволна ли сте? Доволна сме. Трябва ли да има повече такива инициативи и програми, да, които да помагат? Да има, трябва да има. И да помагат на хората. Как се справяте с 100 и няколко лева пенсия? Мизерия. Приемът на документи остава отворен с цел осигуряване възможност на лица, отговарящи на горепосочените целеви групи и не подали документи към момента да се възползват от услугата. Допълнителна информация относно проекта може да бъде получена в стая 97, етаж 3 на община Враца.